Добро утро на всички. Първо искам да благодаря за огромните усилия, които положиха всички хора, които участваха в кампанията и за огромното доверие. Заслужава си човек да даде всичко за такива хора и такъв народ като вас. Предварително ще кажа, няма да влизам в Народното събрание. Така са решили, накрая направили са. Взеха ни много гласове, ще останем на 3,9%. Това е решено. Няма да се промени. За съжаление, това означава, че с нас ще имат възможност да се разправят. Няма да може да променим нещо в страната. Преди време бях казал за Левски и Ботев, че това, което ги прави герои, но не е да са равни на Симеон, че не са успели да докарат нещата до край. Също и аз не успях да докарам нещата до край. Борих се с сърце и душа. Направих така, че да бъда честен. Искам всички да знаят, че всичко, което направих, беше изцяло за да спазим думите си. Сега ситуацията е такава, че след като ние нямаме политическо представителство в Народното събрание, не само аз, всички хора, които са свободни предприемачи, няма да имат възможност да поставят истинските въпроси, ще бъдат мачкани и рекетирани. И не виждам от тук нататък страната как ще се оправи. Дали ще има някой луд, но не виждам някой да има желание, усилия нещо да променя. Благодаря на всички гласували. Благодаря на всички хора, които стояха до късно да вземат протоколи и други неща. За съжаление, нещо не предвидихме, нещо не направихме, не знам къде точно се пропукаха нещата, но направиха така да не влизим в Народното събрание. Явно трябва правителство на всяка цена и имат възможност как да го направят. Всичко хубаво, благодаря и желая на всеки един човек възможно най-добри дни, възможности и бъдеще. Това е от мен. Отново желая на всички хубав ден. Чао! Понеже на някои хора не им е ясно какво се е променило, но значи към 3 часа имахме към 12:36. После в информационно обслужване на база изтеглени бюлетини бяха към 7:05, 8 някъде с гласовете от чужбина и в един момент, като 100% не имахме човек вътре, който всичко каза как е. И днеска говорих и с хора, които са запознати, да кажем, и на по-високо ниво навсякъде. Преди 3 дена са им казали, те не са ми казали на мен, че ще ни оставят с 3,9 за сметка на Меч. Сега аз не искам да обвинявам нито Меч, нито някой друг. Трябваше да намеря начин как да се противодейства, но за съжаление всичко е трудно с финансите, разрушиха ми бизнеса и трябваше много неща да правя. Не успях на 100% някои неща да отида да разуча, да направим. Нямахме и навсякъде застъпници и хора, които да следят. И направиха тази измама. Това нещо 99,9% означава, че ще ме унищожат мен до край. Те си имат там начини и други неща, които се направят. Възраждане абсурдите да са с 14%, всичко се личи, че е нагласено и си е направено както трябва. Но пак казвам, другите хора не са ми виновни. Поел съм този риск. Вярвах, че мога да променя нещо.
това, което ще стане, знам какво ще стане. Знам, че най-вероятно ще ме вкарат в затвора, тук всичко ще се разграби, ще приключи. Но няма да напусна страната, само ще видя жена ми и децата, да ги преместя някъде. И оставам тук, такава си ми е съдбата. Няма какво да направим. Пак казвам, благодаря на всички, защото видях, хората дадоха сърце и душа. Всеки човек рано или късно приключва пътя си. Сега. Важното е да избере начина, по който да го направи. Не можех да стоя и да гледам държавата как се заминава или пък да се подчинявам на престъпници и на мафия. Избрал съм си моята съдба. Не искам аз да съм съжаляван нещо или... Това е толкова. В една битка тези хора са овладели доста неща. Има една част от хората, която подкрепят, но бизнеса има друга част, които други неща се мислят и това е. Медии имаха, блогъри пуснаха един по един. Но събитията, които ги направихме, навсякъде, където голихме, енергията с хората, която имаме, беше страхотна. За миг живеехме в свободна република. И благодаря ви от сърце за саможертвата, за отдадеността, за всичко, което направихте. Чао, желая хубав ден!